Българи, живеещи в чужбина, изграждат детски кътове в държавните болници у нас. Идеята е на дамите от благотворителната организация Ангели за България в Лондон, но каузата подпомагат наши сънародници от всички континенти. Само за няколко месеца са обособени специални кътове за най-малките пациенти в болниците в Благоевград, Дупница, Ихтиман, Самоков, Велико Търново и Пазарджик. Вижте повече. Доброто е заразно и когато направиш едно, винаги искаш още и още. Така започва разказа си Анелия Траянова, един от ангелите в благотворителната организация Ангели за България. Всички искаме да направим това добро, да видим тази промяна за болниците и се надяваме, така доколкото ни позволяват средствата и събраните дарения, да успеем да оборудваме всяко едно детско отделение в държавните болници. Първият детски кът е изграден в края на ноември в болницата в Благоевград, а ползите от него отчитат и родители, и лекари. Ми доста интересно, забавно е за децата, играят си, защото само в стаята за тях е скучно. А тук, ето, виждаш го, веднага почна да играе. Тук стаята само усетят на лекото и само хленчето, особено как сме по-малки, не можеш да обясниш на детето, че трябва да се ти, нищо те не прави. Тук ще му е по-забавно и по-бързо, ще мине времето. Надяваме се, че това нещо ще подпомогне така за техния престой и своевременното лечение. Същото оборудване е доставено и в детския кът в Дупница, открит в края на декември миналата година. Оборудването се опитваме да бъде еднакво за всички кътове. Имаме нужда, разбира се, от даренията. Самата организация се финансира от дарения на българи, живеещи в чужбина. Всеки месец отделяме по един и същи бюджет, една и съща сума. Това, което правим е, закупуваме мебели от България и ги изпращаме директно на болниците, а самите играчки са дарения от българи, живеещи в чужбина. Ние ги събираме, опаковаме и ги изпращаме директно на адреса на болницата. Днес 2-годишният Николай е единственият пациент в отделението в Дупница. Спи, играе си. Постоянно е тук. Тук е сено по-спокоен, не плаче много, от сестрите го е страх. Това наистина им се отразява добре, защото така или иначе децата, които постъпват при нас в отделението, са малко оплашени. Непрекъснато им се правят манипулации, срещат ни само в униформено облекло, сега пък и с маските и ги е страх, пък това до известна степен успокоява малко, дава им възможност да се отпуснат, да забравят къде се намират, което за нас също има значение, тъй като играта си е един вид лечение. Доброволците от Ангели за България си поставят за цел да откриват по 2 детски къта всеки месец, като за целта са необходими 1000 лева. През февруари нови детски кътове ще бъдат обособени в болниците в Трявна и в Разград.